Със състезания по бадминтон и шахмат ще стартира утре общинския кръг от ученически игри в Разград. Домакин на събитията е спортна зала Лудогорец. Правилата за провеждане на игрите за тази учебна година са утвърдени от Министерствата на образованието и науката и на младежта и спорта. Организатор за община Разград на тези най-масови ученически надпревари е Центъра за подпомагане на личностното развитие. Освен бадминтон и шахмат, игрите включват състезания по баскетбол, волейбол, хандбол, футбол, тенис на маса и лека атлетика. Учениците са разделени в три възрастови групи. В първата ще се състезават деца от 5 до 7 клас, във втората от 8 до 10 и най-големите в третата група от 11 и 12 клас. Наредбата дава право на участие на всички учебни заведения на територията на община Разград, с изключение на спортното училище.